Здравейте, аз съм Айшен с Н накрая или накратко Шени. Какво означава името? Името ми означава щастлива луна. Вярвам, че животът винаги те поставя там, където ти е мястото и нека се появи в точния момент и ми даде шанс да се развивам. Динамична среда, със страхотен екип. Изненадаме това, че логистиката е мащабна и двигател на всеки бизнес. Димитрина Калоянова и моите страхотни колеги. Бих избрала комбинирания транспорт, за да стигна до Фариорските острови. Любими детски занимания. Обичах да правя торти от кал. Ги украсявах с цветя. Успехът за мен е това да вярваш в себе си. Дипломирах се магистърска степен, специалност английски език и методика. Предизвиквам една наша прекрасна колежка Маги. Искам да я попитаме, би ли скочила с парашут? Можеш да повториш?